Здравейте всички, които ме гледате, аз съм Нето и днес ще играя в един сървър на Майнкрафт. Не, че ще играя, просто ще го рекламирам. Хубав е, но още спална не е готов и може да влезете, само че сървърът е с хамачи. Още не е напълно готов, само има два варпа, мисля. Чакайте, ето Warp PvP, Warp Skin и Warp PvP-то още не е напълно, Warp PvP още не е напълно готово. Ето тук мога да вземете фри айтеми. Ето, например това, след това това и нали броня и дъмо меч. И от тук се пускате и нали къде влезете вече тук PvP-то, но още не е готово. Остана малко нали да е завършено. Тук строим с моя приятел. Той е хостърът. И сега ще го видите. Тъпа. И ето го него. Ето строи. И това общо взето, нали, спална всичко. Има Warp Skins, тук ще се строят скинове. Ето. Ще има и евенти. И нали тук ще може да строите скинове. Такива разни неща. Ето това е началният кит. Мисля, че имаш кит. Да, Kit Tools. Това е PvP сервер. Чакай да видя Kit Tools, да. Тоско иска. Ау! Да, има плагина и крипъра не мога гръмне. Само се надува и чакайте да видя Kit Tools и ти дава тези работи. Efficient, Fortune 1 и лопатата Efficient 3 и тази брадва не знам откъде доде. И сега. Kit Not Touch и някаква глава, ночки. Да, това е кит на някакъв на ноч глава, не знам кое е. Да, ето, батъпата. Нещо. Кит ще го правя проблема. Kit Color. И какво е това? Да. И тук, нали, можете да пишете, например сега, пишете в чата. Правите, как беше то? Правите така. Ето, например, YouTube. Например, ето YouTube. YouTube. Не, май беше така. Така. YouTube. Не. Май е така. Едно. YouTube. Да, ето, вижте. И Clear. Kit, да видим Firework. И да. Firework, ето го. Цялото имам спаун. Това е спауна. И ще има, нали, да може да си правите къща, но трябва да го протекнете с Obsidian. Иначе, ако къщата ви даже има факчън, нали, няма смисъл, защото ако, например, е от дърво и вземат TNT, могат пак да ви го гръмнат. Затова няма просто смисъл, нали, да таковате от дърво. Например, кажем, един влиза в факчъна, слага TNT, гърми често и нищо не остава, просто взима всичките айтеми. Няколко. И си проваляте сървъра. Ще има линк под описанието за групата, за групите. Няма да е само една група, защото, нали, с една група няма да стане нищо. Версията е 1.6 и, нали, 1.6 версията е по-добра, няма лагове, такива неща. Може да се влизате, ако ви хареса, нали.
И това беше от този епизод. Дано да ви е харесал. Коментирайте, оценявайте и чао!